Как започна всичко? Май като повечето хора, по-детски. От ученическите години, деца, хобита, футбол и мисъл за лесни пари. Така започна. По-детски. А кога осъзна, че това вече не е просто забавление? След доста години. Трябва да изтече доста вода. Човек помъдрява около 40. Предполагам, че там някъде. В един момент осъзнаш, че не можеш без това. Кога беше момента, в който загуби контрол? И не мога да кажа, че още е дошъл. Не съм имал такъв момент, в който губя контрол. Губи се контрол, то при почти всеки хазартно. Да не кажа, при всеки хазартно зависим го има. Губиш определена сума пари, мисли си, че като вкараш още пари ще ги избиеш и пак е до някакъв самоконтрол. Не е дошъл при мен още момента, в който да кажа, че съм загубил контрол. А какво е усещането, когато спечелиш дадена сума? Предполагам адреналин. Хубаво усещането. Но за човек, който може да разсъждава, знае, че всяка една спечелена сума е вкарана преди това по много пъти. И другото е, че всяка спечелена сума те удовлетворява много малко време. Знаеш, че след време същите пари ще ги върнеш по много. Пак там, откъдето си ги взел. Така че няма много удовлетворение. Добре, а не се ли губи този момент, в който залагаш, печелиш някаква сума пари и после пак искаш да ходиш да залагаш, да спечелиш някаква сума пари, губиш реална представа? Доста хора я губят. Така е. Губи се. В един момент човек става и си ляга с тази мисъл. Много е важен самоконтрола тук, така че губи се, да. Как хазарта промени ежедневието ти? Точно по този начин, че в един момент си обсебен. Губиш пари и мислиш само как да ги избиеш. Не ги избиваш, затъваш още. Вставаш, лягаш с тази мисъл. Постоянно си обсебен от това. Вече губиш тръпката от спорта, с която си почнал при време. И така, човек се обсебва. Ляга и става само с мисълта да си загуби парите. Не отива с тази мисъл в някое казино. Всеки отива с мисълта да спечели, но 99% са обречени. Така се променя същността на човека. Отива с идеята да спечели, да избие загубите и продължава да губи. Добре, а опитва ли си някога да спреш? Не съм и предполагам, че няма и да спра. Не ограбва ли съзнанието това нещо? Ограбва го, разбира се. То цялото съзнание е вложено там. Човек се изключва от реалния свят и живее само с мисълта или за спорта, някой за машинки. И изобщо живееш с тази мисъл за пари. Как реагираха близките ти, когато разбрах? Моите близки специално реагират съвсем нормално. Пак ще го кажа, не съм от най-зависимите хора, мога да ги контролирам нещата, но не са щастливи. Винаги имат едно на ум. Много е важно тук и колко ти има доверие. За съжаление, 10% от хазартно зависимите се крият. А човек почне и да се крие, тогава вече има проблем. Аз все още не съм стигнал до нивото, дето трябва да се крия. И се надявам да не го изстигам. В този ред на мисли, харчу ли си последните пари за подобен тип забавление? Не. Затова казвам, че мога да се контролирам. Да, защото знаем, че когато влезеш в този омагьосан кръг, губиш реална представа. Не бих казал, че всички го правят. Има доста тежки случаи, но да кажем 50 на 50 са нещата. Има доста хора, дето са като мене и всеки изпада в някакви умопомрачения, дето съжалява после, но последните пари никога не съм си дал за хазарт. Кое беше най-трудното признание пред родителите ти, близките ти или пред теб самия? Пред мен самия е най-трудно. Човек, за да осъзнае, че има проблем, трябва да го признае първо пред себе си. После пред околните е лесно. Те ще го приемат винаги. Но човек да пребори собствената си същност, това е трудно. Малко хора разбират, че имат проблем. А всеки играещ ще има проблем. Така че по-трудно е пребориш собственото си аз. Какво не се говори достатъчно за тази зависимост? Че е достатъчно достъпна вече и за малолетни. Това е най-големия проблем. Това не се говори според мен. Децата имат достъп вече с съвременната техника. Всичко им е в ръцете. И за съжаление никой не говори за това. Мисля, че като спрат 2 реклами по телевизията и няма да ги запалят. Във всеки един клип в
YouTube излиза реклама на хазарт. Децата могат да се регистрират, да се зарибяват и то не е само това проблема. До 16, до 18 могат да си играят така да се запалват. След това, като станат пълнолетни, те вече са зависими. Имаш ли усещането, че тази зависимост хазартна е доста пренебрегвана от обществото? Не мисля, че е толкова сериозно това нещо, но всъщност Да, има хора, които наистина са изключително зависими и проиграват и пропиляват целия си живот. не само тази. В българското общество всяка зависимост е пренебрегната, когато не е на твой гръб. Всяка една зависимост, която е извън твоя дом, тя е пренебрегната. И от държава, и от общество, от всичко. Така че да, пренебрегната е доста.